Представяме ви поредния успешно завършен проект от Интерпауър. Намираме се в село Шемшево, където за нашите партньори от SMM Meet изградихме тази модерна фотоволтаична инсталация. Системата разполага с над 66 кВт пикова мощност, благодарение на 148 висококачествени панела от най-висок клас. Здравата алуминиево-стоманена конструкция гарантира дълготрайност, сигурност и безпроблемна работа за десетилетия напред. За максимална автономност внедрихме индустриална високоволтова система за съхранение от DAE с впечатляващ капацитет от 164 кВт-часа. Тя работи в перфектен синхрон с два хибридни инвертора DAE, които осигуряват обща мощност от 80 кВт. Всичко това се управлява динамично от софтуера за енергиен мениджмънт OptiSol.